Основното игра сме отбора на Марек. Мисля, че те само от стични положения ни създадоха проблеми. Като цяло заслужена победа, но за съжаление с малко гол. На какво отдаваш пропуските, които направихте? Някои от тях фрапантни, имаше позиция, която бяхте, че ще има на двама в наказателното поле. Според мен е концентрация на точния момент и голвия пас не липсваш. Мисля, че на концентрация. Тази победа ще ви даде ли още самочувствие с спокойствие? Да, мисля, че показваме голямо самочувствие и израстване от как Христо Колев стана треньор и вървим в права линия. Предстои ви поредния домакински мач срещу Черно море. И отново се раздаваме, даваме всичко от себе си и да мога да стигнем до края. Утре имаш рожден ден, това ли беше най-добрият подарък? Да, да, направих добър подарък. Радостен съм, че победихме. Ще го празнувам вкъщи този път със семейството.